Добро утро с новините в 8. Рекорден брой на новозаразени с коронавирус в България. 516 са новите случаи при направени 5209 PCR теста. Това означава, че 9,9% от изследваните са с COVID. Излекувани са 115 души, общо 1063 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 56 в интензивни отделения. 7 души са починали през последното денонощие, най-много са новозаразените в София – 138, следва Пловдив с 51 и Благоевград с 49 нови случая. 17 огнища на коронавирус има в София. Това каза преди малко в денят започва директорът на РЗИ София, доктор Данчо Пенчев. В бежанския лагер във военна рампа има 7 случая, а бежанци се приемат само с отрицателен PCR тест. А от днес отпада карантината за 26 деца от 8-ми клас в училище Свети Паисий Хилендарски в Пловдив. Заради преподавател заразен с коронавирус се наложи учениците да преминат на онлайн обучение. Състоянието на учителката е добро. През целия период на електронно обучение от разстояние, по време на карантината, учениците са били в непрекъсната онлайн връзка с класния ръководител и със своите преподаватели. Нито учениците, нито родителите са споделяли притеснения относно самия процес на обучение. Има опит на трупа. И от света, френското правителство затяга мерките срещу разпространението на COVID-19 в още 4 града. От утре Лион, Лил, Гренобъл и Сент-Етиен стават зони с най-висока степен на опасност от зараза. Баровете и ресторантите ще затворят по примера на Париж и Марсилия. Ограниченията са заради рекордното увеличение на случаите на коронавирус във Франция. Страната обяви максимално ниво на предупреждение за опасност, след като броя на инфекциите надхвърли 250 000 на 100 000 души. Доналд Тръмп е завършил курса си на лечение, съобщи лекарът му доктор Шон Конли. Състоянието на американския президент продължава да е стабилно, откакто се е върнал в Белия дом и той може да се върне към публичните си ангажименти още в събота. Това е 10-тият ден, откакто беше поставена диагнозата на Тръмп, че е с COVID-19. Документ, съдържащ становището на доктор Конли и екипа му, беше разпространен от Белия дом. Самият Тръмп обяви, че има намерението да участва в предизборен митинг в събота, вероятно във Флорида, ключов щат за предстоящите президентски избори на 3 ноември. Руският президент Владимир Путин покани в Москва външните министри на Армения и Азербайджан във връзка с конфликта в Нагорни Карабах. В съобщение на Кремъл се уточнява, че първите дипломати са поканени на консултации с посредничеството на Русия. За сега няма реакция от страна на Ереван и Баку, както и не е ясно дали външните министри са приели поканата. Владимир Путин призова за прекратяване на боевете в Нагорни Карабах. Той проведе по-рано разговори с президента на Азербайджан Илхам Алиев и премиера на Армения Никол Пашинян. До момента потвърдените жертви на конфликта са между 300 и 400, сред които има и цивилни. А последният френски гражданин, държан за заложник изобщо някъде по света, беше освободен. 75-годишната хуманитарна работничка Софи Петронен беше отвлечена в Мали през декември 2016 година. След 1380 дни в плен тя беше освободена, заедно с още 3 души, 2 италианци и малийски опозиционен политик. Не се разкриват подробности за условията, при които са били освободени заложниците, както и дали е бил платен откуп. Миналия уикенд в Мали бяха пуснати около 100 джихадистски затворници в рамките на преговорите за освобождаване на похитените. Още проверена информация може да намерите както винаги на нашия сайт, разбира се и на мобилното ни приложение. А Павлета сега ще ни даде подробности какво време ни очаква. Добро утро отново. Добро утро. Отново дъждовно време, особено в северната част от страната, където има издадено и предупреждение от втора степен за по-значителни валежи. Подробностите вижте сега в прогнозата. Добро утро!
Температурите тази сутрин са предимно между 9 и 14 градуса. Малко по-високи са по морския бряг. През деня отново ще вали. По-значително в Северна България, затова затам има издадено предупреждение и от втора степен – оранжев код. В отделни райони количествата ще надхвърлят 35-40 литра на квадратен метър. Ще духа слаб до умерен северозападен вятър, а максималните температури днес следобед ще са предимно между 15 и 20 градуса. Поморския бряг ще бъде предимно облачно по северното крайбрежие и дъждовно. Температурите на въздуха ще са между 20 и 23 градуса. В планините отново ще бъде звалежи от дъжд, а над 2000 метра и от сняг ще духа умерен до силен северозападен вятър. Утре сутринта все още на отделни места в страната е възможно слабо да превалява, но до обяд навсякъде ще спре и облачността ще намалее. И така, неделя и понеделник ни очаква предимно слънчево време. Сутринта на места в низините и котовините ще има мъгли, ще бъде и сравнително хладно, но бавно ще се затопля и дневните температури ще достигнат до 20-25 градуса. Във вторник облачността отново ще се увеличи и към вечерта в Западна и Централна България ще превали. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас!